Напрегнал съм се, Цецко. Що? Що на финала е зор? Ей, трябваше да взема за вграждане дозатор. Лекота. Тебе ти казваме? Не, срам те. Няма нищо странно. Ти носиш живота за себе си. От мен ще излезе човек. Да. Твърдяка дума. Ето я, Валя. Втори дубъл. Край. Финната работа, финната. Гледай. Ти го правиш по-солей. Гледай. Абе, как го направи това, бе? Магия, Цеци. Паски работа. Таван слънце. Едния ще е сладка. Осветление ден. Айде, боче.